Пари да се провлечеме. Рано, бе. Как са там, ресторант? Бе, рано, я гледай колко часа сега, бе. Сега. Поръчение, върва се скъпа набързо. Чакай да се малко. Ма само 3 засичам! Ще малко си, 10 минути. Аз съм бърз. Беше надаран. Ма некой взима байрака, сватове ти! Пако, бе! Аз съм Ма нема, бе, он е малкият сват, май го пребра, бе. Абе, но дете го взема, не знам кой дете. Е, това, то малкият сват. Ео, аз имам... Откраднаха го от Гричи. Аз имам. Чакай, че звънва моята жена ми не го взема. Ма тя жената къде е? Еге. Айде, кой мина без такова, без байрак. Ама нямаме, един нема нашето знаме. Да, бе, за моя годен ще изкарам циганското знаме, не българското. Аз съм българин. Колело, да, колелото на каруцата. Изкарам циганското. Българското, аз съм българин. Това не е ли? Това не е ли? Каруца, бе, колело. Това е на уния, бе. Видя ли там на... Индийците. Там имаше, видя ли? На индийците. Абе, нищо общо няма индийско с нашето. Не. Абе, има малко. Абе, уния... Румънски, не румънски. Не. Е, да, оттам излезна. И ние сме стеното. С нашото. Дони, ще ти го мълна и ще го усети ча някой друг човек. Айде, бе, къде застани, давай. Айде, бе, брат. Дай. Дайте ни поздрав. Ето го Бори, посрещате Бори веднага! Посрещате Бори, да го първо. Ама аз не знам, защо не ги биеш. Айде, бе, брат. Борито ги изпъва и изправя. Това не иска да прегаш. Това си защото ти да прегаш. Айде, бе. Електрожени, каруци. Тутъв, брат, имаш. Тутъв. Тутъв. Знаеш колко е тутъв? Ма верно, бе, можеш с файтона, бе. Ме мързи го да докара коня до вкъщи. Аз да върна се разправя малко. Дай да пътуваш, ще прегнем Дони. Нерва са. Да прегнем Дони. Парс, коки, гадай си. Ама е доста жлева да взема кон за 5000 лева тайчета. Айде, бе. Давай, той ще дойде, ще даде пари. Давай, така застанията гледат хората, така пей. Айде, бе! Бей! Коки! Коки! Айде, бе, гъга, чарки да кен ди ръмза. Виж, хората подпрят, първата пригласят, дай парсо. Дай парсо да пеят. Дай да пеят торта. Кой да пее? Бе, той, да, айде. Дай пари. Пей! Това го знам, ще пееш ли, бе? Аз ти дам, айде. Алелелеле. Аз се ката, бе. Пей, бе! Валя си, валя, не се валя, знаеш какво ти брат. Дай ти! Молас, ще ти ми казваш. Аз съм на... Знаме какво е накрая, горете едно хора, бе. Кой ще байрака направи? Ето байрака, его байрака. Кой ще байрак? Паналистия българин бе да ева. Дай го, бе. Който ще води байрак. Диге, по-високо да е. По-високо. Айде, пагъл тояшка, пагъл тояшка, беш. Не, бе, тая другите, те то малкия. Циганското, не това българското диксо. Човека българин.
Напред му едно колело. Капа пръчки като си лёко. Аз съм циганин, дева майката. Да не съм циганин, бе майката. Дай да взем тупаните почваме. Абе, то музиканти могат да почиват, бе. Те нямат сила. Те могат да почиват, бе. Годеш! Я го вижте! Дай да свирате нещо. Бато, но се ба голем. Български, не цигански, български. Да го сляпне някой палал! Hey,